През 2021 Ауди пусна на пазара e-tron GT, което бе вторият изцяло електрически модел на марката. Сега, 3 години по-късно, е време за фейслифт, който е паркиран тук пред мен. Това е версията RS Performance, а какво е особеното при фейслифта на e-tron GT, ще уточним сега. Нека да започнем от предницата, където напълно нетипично за един фейслифт не виждаме никаква промяна при фаровете. По-интересно става, когато погледнем един етаж по-надолу, а именно в предната престилка. Тук от Audi са си казали, че би било добре отделните модели да се разграничават малко по-ясно. Тук в случая имаме RS Performance модел, който се познава по този елемент тук и най-вече по материала, от който е изработен. От Audi го наричат карбон камуфлаж, но се предлага единствено за RS Performance. Между другото, конвенционалният RS също има този елемент тук. Докато при S, това сме го виждали вече при SQ8, елементът тук е по-скоро под формата на триъгълник. Нека сега от предницата минем към профила и съответно втория детайл, който е запазен единствено за RS e-tron GT Performance. Става дума за тази джанта. Размерът от 21 цола всъщност не е нещо ново, но дизайнът на джантата с тези изключително тънки спици в този си вид е резервиран единствено за този модел. А иначе логично имаме клапи за зареждане от двете страни. Това също не е ново, но за самата техника на зареждане ще си говорим по-късно. Преди това нека споменем размерите на колата, които са останали непроменени. Дължина 4,90, широчина 1,96 и височина 1,41. Друг характерен детайл е отново специфичния карбон, който са изработени капачките на външните огледала и като погледнем по-надолу го откриваме отново при декоративните лайсни на праговете, които са изтеглени чак до задницата. Подобно на предницата, фейслифтът на e-tron GT ще се разпознава отзад по-скоро по престилката, отколкото по стоповете, защото тяхната светлина графика също е останала непроменена. Нека да разгледаме по-внимателно обаче дифузора, който при RS моделите винаги е изпълнен с тази централна висулка с интегриран светлинен рефлектор в средата. От външните страни имаме този елемент на дифузора, който действително изпълнява реална функция и виждаме също отново части от опционалния карбонов пакет. Като цяло всъщност това е всичко свързано с визуалните промени, така че вече можем да се преместим в купето. Но преди да се настаня на шофьорската седалка, бих искал да ви демонстрирам още един детайл. Става дума за следното. Щом отворя вратата на колата, тя се повдига изцяло, за да улесни самото качване. Общо между 55 и 77 мм се повдига автомобила, в зависимост от това кой режим на движение е бил избран преди това и колко ниско респективно високо е била позиционирана колата. Окей, видяхте го, вече и вие, така че мога да затворя тази врата и да се премести от страната на водача. Ето ме вече удобно седнал в e-tron GT. Виждам, че принципно този интериор ни е вече познат, поне като лейаут. Логично тук отново откриваме немалко карбон камуфлаж. Естествено всичко това е опционално, така че на който не му допада, няма нужда да си го поръчва. Другото, което тук е ново, това е кормилото. Воланът е изцяло преработен и прави препратка към предната single frame решетка, което според мен е много елегантно решено. Дисплеите по принцип са останали непроменени, но също така материалите с характерното покритие динамика, комбинирани с кожа, това също е отново много елегантно решено. Редом с новия волан, новост тук, поне при спортните седалки на този RS Performance, е този контрастен шеф, който виждам. Отново много качествено изработено и хармониращо с кожата. Освен това, тук имаме нови възможности за визуализация на различни данни и стойности. За целта трябва да приковем сега вниманието си към менюто Battery and Charging или батерии и зареждане, защото за първи път тук вече е възможно да се отчита на екрана температурата на акумулатора. В този случай имаме малко над 30 градуса по Целзий. И какво прави колата с тази стойност? Де факто тя изчислява капацитета на зареждане, с който на зарядната станция може да си го дозаредиш с електроенергия. Това също е един интересен детайл. Актуално в нашата кола са 300 кВт, с което стигаме до принципния капацитет на зареждане. Първоначално в модела това бяха 270 кВт, сега обаче от Audi са увеличили стойността, така че вече имаме дори 320 кВт. Между другото, това е същото число, което ще откриете при фейслифта на Porsche Taycan. И от капацитета на зареждане, нека сега преминем към капацитета на двигателя. В това отношение от Audi действително са направили сериозен апдейт. До сега RS e-tron
GT имаше максимални 646 конски сили и човек можеше да се движи действително бързо. Но това изглежда почти като смешка, ако го сравняваме с това, което сега се крие под капака. Сега в SE Tron GT имаме, тъй като налични са три двигатели, в SE Tron GT вече имаме поне 679 конски сили. Това са повече, отколкото имаше преди във върховото изпълнение на модела. А като RS e-tron GT налични са дори 856 конски сили в режим Boost, т.е. при лаунч контрол на четирите колела, а който тук си избере върховата моторизация, при лаунч контрол може да разполага дори с 925 конски сили. Така че това си едно съвсем прилично увеличение. Но не само по отношение на моторизацията Audi e-tron GT е пораснал. Съвсем не, защото и акумулаторната батерия е вече по-голяма. Нямам предвид физически, а че е получила допълнителен капацитет. Сега имаме 105 кВт бруто, при това от Audi говорят за някъде около 97 кВт нето, но какво означава това за пробега, към този момент все още не е 100% сигурно. В момента от Audi изхождат от 611 км максимален пробег според WLTP, но тъй като конкретните разходи продължават да се замерват прецизно, е възможно в крайна сметка да има още някоя друга дребна корекция. А сега вече можем да излезем отново отвън. С което да завършим видеото с отговорите на два последни въпроса – старт на продажбите и цена. Всъщност e-tron GT вече може да се поръчва, а по отношение на цените S-моделът стартира в Германия от 126 000 евро. RS започва пък от 147 500 евро, а който иска да си купи върховото изпълнение RS Performance, той ще трябва да отпусне поне 160 000 500 евро. С което прехвърлям топката към вас. Как на вас ви се струва фейслифта на e-tron GT? Напишете ни при желание в коментарите, а иначе, както винаги, ще се радваме на лайк и абонамент, така че ще се видим много скоро при следващото ни видео. До тогава! Чао!